Господи, слава да бъде на името Ти, събрани сме в Твоето име, Исусе Христе, Сине Божий. Ние вярваме на Твоите думи, че където двама и трима са събрани, Ти си посред нас. Амин. Благодарим Ти за Твоето обещание. Ти си между нас с Твоя дух и затова Те молиме да ни помилваш, да ни благословиш, да ни простиш, да ни цариш, да ни насърчиш. Слава Тебе, Господи, подари ни Твоят мир, Твоята благодат за това събрание. Благодат дай за говорене и за слушане и най-вече за изпълнение на Твоето Слово, защото си казал, ако ме любите, ще пазите Словото. Опази ни от всяко лукаво влияние. Амин. Сега като се съединяваме с Божия Дух, в името на Господ Исус Христос заповядвам на всички нечестиви да напуснат това събрание. Оние, които кълнат, оние, които се занимават с магиосничество и с други дела, Господи, изобличи ги, разкрий делата им. И моля Те, унищожи книгите и предупреждавай Твоите деца да не служат на двама господари. Амин. Така както магиосниците в Ефес изгориха книгите, така Господи да очистим и ние домовете си от тия нечестиви книги. Амин. Които се разпространяват и заразяват Твоя народ. Молим Те, Душе Святи, чрез силата на изцерението, изцерявай тия, които имат нужда от изцерение. Молим Те за тия люди, които са ни помолили, да се молим за тях, които са в особено тежко състояние. И затова Те молим за Мариана и за нейния съпруг Анести в Гърция. Те се провалили, финансово са пропаднали и Те молим да им помогнеш. Молим Те за Стойна от Ямбул, за нейния син Атанас, който е болен от шизофрения. Молим Те за Мариан, който беше на операция поради раните от залежаване. Всичко да мине добре, да се възстанови. Молим Те за сестра Бойка и цари от бронхоплемонията и възстановия. Милост за сестра Елия и царището е на тъждеза и хранопроводай. Молим Те за Антонио и цари. Господи, премахни болките, възставите. Молим Те за това момиченце, 12 годишно болно от левкемия, бар с него от смърт в живот. Господи, подари покаяние на родителите, ако има наследствена обремененост, унищожия. Ако има клетви, има магиосничество и други сатанински дела, разруши ги, защото Ти разрушаваш делата на дявола. Господи, молим Те за този човек Пламен, който е опериран от сърце на 26 февруари. Възстанови го и помилвай го. Милост, Господи, и за още един Пламен, който има тахикардия, много силна, има опасност да не бъде, да не получи инфаркт. Молим Те за майка му, жени, молим Те за брат му и целия му дом. Господи, този дом повярва чрез нашите предавания. Ние Те молим, спаси Пламен и цари го и възстанови го. Молим Те за сестра Розали и нейния дом, за Теменушка и нейните момичета. Молим Те за брат Кирил и неговия дом. Молим Те за брат Пламен и неговото потомство. Дъщери, зетове, внуци. Сега Те молим и за малката Бойка, която има отоци по краката. Ние не знаем причината, но Ти знаеш. Ако има бъбречно заболяване, Господи, затопли бъбреците, възстанови ги. Молим Те, насочи я при правилния лекар, да й даде правилното лекарство, защото много често и лекарствата ни увреждат. Смили се за Боримира и за майка и Господи, Ти знаеш, там има някакъв финансов проблем. Какъв е той пастир, аз не знам.
който взима заеми и не връща и заявява, че няма да ги върне, ние те молиме, Господи, да го срещнеш, да го изобличиш, да му говориш на сън, в нощно видение, Господи, да се спести и да се опомни, за да не навлече проклятие на главата. Молиме те за сестра Иванка и за Ради и за другия син. Благослови сестра Иванка, Господи, укрепи здравето и силите й. Молиме те, пази ги, ръководи ги, помагай. Господи, молиме те за Ясен, за Валери, за тия, които са, за Виктор, за Павел, за Лора, за брат Христо, голяма днеска между нас, там където е, вади с него, за Панчо и неговия дом, за брат Иво и неговото семейство, съвършено изцерение на баща му, благодарим ти за това чудно изцерение от диабет. Господи, благослови го, пази го от всяко зло. Молим ти за сестра Цветанка и нейния дом, за Васил, за Антуанет, който е чужбина. Господи, опази ги от света, опази ги от алкохола, Иво и другите нейни роднини, опази ги да не се подхлъзнат и да не загубят спасението на душите си, а и нея пази от всякакво зло. Молим ти за брат Виктор и неговия дом. Господи, слава да бъде нивито ти. Молим ти за нашите брати и сестри, които са в чужбина. Валери и домът му и тримата му синове, брат Никола, двамата му синове, снахите и внуците в Чехия. Молим ти и за моята племеничка Румяна Вилар. Докарай до спасително покаяние мъжа и Михаел. Господи, говори му на сън в нощно видение, да се стресне, да се опомни, защото ако има и целия свят, ако загуби душата си, какво го ползва? Смили се за нас грешните и помилвай ни, Господи. Бъди милостив към Твоя народ. Молим ти за тия хора, които се обадиха и тая сестра Иванка от Пирдоп. Помилвай я, смили се за нея и царявай и прославя името си. Молим те, благослови подобни събрания тази вечер, където има богослужение, където ще се чете Божието Слово. Слава да бъде името ти, бъди с нашите брати и сестри, изливай духа си върху тях, изпълвай ги със силата си. Господи, който е признал сега на това място, да си излезне от тук зарадван, освободен, очистен, развързан и радостен, с лекота да се прибере всеки по домовете си, Амин. Че се е срещнал с Тебе, Души Святи, че се е докоснал до Тебе, Господи. Молим и те, Отче Святи и Праведни, погледни милостиво на това малко събрание, на това малко стадо през кръвта на Исус и помилвай ни и благослови ни. И остани с нас, Души Святи, и Ти ръководи това събрание. Моля те, парализирай всяка сатанинска сила, парализирай всяка магиосническа сила срещу нас и това събрание. Разруши намеренията и плановете на дявола и нека да се явят Божиите планове на това място. Благодарим ти, поклонна святото ти име, свята Тройце, слава, чест и поклонна името ти. Амин. Началото на молитвата ставаше въпрос за Исус Христос, виждаме един царство в корона. Началото на молитвата. И благословение нещо да молеше. Нещо... Царя с короната е Господ Исус. Да. А за Мариан да седи, да не лежи само и да седи. А да седи. А, освен той това, седи сигурно, аз така. За този, който е взел заем, онзи, който взима заем, става роб на заемодавеца и няма да остане без последствия. Това, че не иска да върне заем.
Ако този пастир се прави на разсеян, няма да остане без последствия. Ще има наказание и ще плаща много жестоко тия пари. И за Михаил, на Румяна мъже, виждам една писта и един болид от формула. За кой това? Се движи. Писта. Ама за кой? За Михаил. На Румяна мъже. На Румяна мъже. Една писта и болид. И парзаля се надолу. Ти му дай да гледа телевизия, да коментира политиката, да го интересува. Вяраща, за съжаление, много наши брати и сестри, които заминаха за чужбина, когато ги питаме, четеш ли Библията, а не, молиш ни се малко, гледаме от време на време вашите предавания. Вие ги гледайте, ама трябва да имате лична връзка с Бога, да имате лична молитва, да четете лично вие Словото Божие. Защото то е храна, то ни очиства. А тия неща може да се насърчават. Така ние стигнахме до 13-та глава. След това застанах на морския пясък и видях да излиза от морето звяр със 7 глави и 10 рога. На роговете му имаше 10 корони и на главата му богохулни имена. Звярат, който видях, приличаше на леопард, нозете му бях като на мечка, а устата му като уста на лъв. И даде му змеят силата си и престола си и голяма власт. Видях, че една от главите му, като да бе смъртно ранена, но тая му смъртна рана оздравя. Тогава се почуди цялата земя и тръгна подир звяра и се поклониха на змея, който бе дал власт на звяра. Поклониха се и на звяра, казвайки, кой прилича на този звяр и кой може да воюва с него. Не му се дадох уста, които говореха големи думи и богохулства, даде му се и власт да воюва 42 месеца. Тогава отвори уста на хула против Бога, за да похули името му и жилището му и они, които живеят на небето. И даде му се да воюва против светиите и да ги победи. Там му се власт над всяко коляно, език и народ. И му се поклониха всички жители земни, чието имена не са записани в книгата на живота при Агнеца, заклан от създание мира. Който има ухо, нека чуе. Който откарва в плен, сам той в плен ще отиде. Който се с меч убива, той трябва с меч да бъде убит. Тук е търпението и вярата на светиите. И видях друг звяр да излиза от земята, той имаше два рога, като на агне и говореше като змей. И със всичката власт на първия звяр, той действаше пред него и караше цялата земя и жителите й да се поклонят на първия звяр, чиято смъртна рана бе заздравяла. И върше големи личби, та дори и огън сваляше от небето на земята пред човеци и ластеше жителите земни с поличби, що му бяха дадени да върши пред звяра, като думаше на жителите земни да направят един образ на звяра, който има рана от меч и остана жив. И даде му се да вложи дух в зверовия образ, та зверия образ дори да проговори и подейства тъй, че да бъдат убити ония, които не бяха се поклонили на зверовия образ. И той ще направи, щото на всички, малки и големи, богати и сиромаси, свободни и роби, да се даде белег на дясната им ръка или на челата им. Та никой да не може нито да купува, нито да продава, освен оне, който има, той е белег.
или името на звяра, или числото на името. Тук мъдростта, който има ум, нека пресметне числото на звяра, понеже е число на човек, а числото му е 666. Ами. Да, може да седнете. Тая глава апостол Иоанн вижда трима зверове. Един, който излиза от морето, от водата и змея му дава властта си и силата си и той кара всички човеци да му се покланят. Обаче вижда един звяр, който излиза от земята с два малки рога, като рога на агне, и този звяр говори като агне, дори ще върши поличби и ще сваля огън от небето и всичко ще направи с цел да накара хората да се покланят на звяра, който идва от морето. Морето е света, морето са народите и този човек ще бъде, той ще бъде човек, но ще бъде със силата на Сатана или ще бъде синът на Сатаната. Някои светиите тълкуват той образ, че той, този звяр ще се роди от мнима девица, защото той трябва да бъде пред от евреите и трябва да се изпълни пророчеството в Исаия, където е записано, ето девица ще зачели и ще роди син. И е възможно той да се нарича Емануил, да го кръстат Емануил, което значи Бог с нас. Но тази девица ще бъде фалшива. Дори е възможно и да е девица и да роди инвитро по някакъв начин, така че той да изпълни това обещание, което е дадено на евреите. За съжаление и днес евреите ние бехме в Израел, казват, тук ще дойде нашия Месия, тук ще дойде на Сион, тук ще дойде на хълма, тук ще стъпи, тук ще бъде Сатан и си вярват, че той те първо има да дойде, а той е дошъл и това е нашия Господ Исус Христос. Тук ние виждаме, че този звяр ще кара хората на сила, ще ги кара да приемат печата на Антихриста. Както има печат на Христос, печат на Святия Дух, така има и печат на Антихрист. Макар и още да не са сложени тия печати, много хора си носят печата на Антихрист. Всеки човек, който е против Христос, против Христос, който проповядва, че Христос не е Син Божий и не го приема за Син Божий, той няма. И отца и апостола казва, че такъв човек е антихрист. И той човек, който проповядва тая лъжа, той е запечатан с печата на антихриста. И много хора са запечатени с печата на антихриста. И ние се стараем и тия хора да повярват. Не могат да повярват. Не могат и са запечатени. Ето ние чуваме за такива хора, които си отиват и казват: не мога да повярвам, не искам да повярвам и така си заминават по този свят. Ние знаем, че в последно време ще започне гонение против църквата,
предната глава говорихме за гонението на църквата. И за съжаление ще се даде власт на Антихриста да побеждава светиите, да ги надбива, за да може всички, които не са записани в книгата на живота, да му се поклонят. И затова ние казваме, че трябва всеки християнин да изживее новорождението и кръщението със Святия Дух, което е необходимо, за да може, нали, аз вярвам, че и при водното кръщение името на човека се записа, записва в книгата на живота, защото той се отрича от Сатана и се съединява с Господ Исус Христос. Трябва обаче да вярваме и да гледаме много сериозно на Господната трапеза, защото ония, които не желаят, те казват, че вярват, те знаят, те завършили дори богословие и не искат да се да участват в Господната трапеза. Нямат Христос в себе си. Не могат да имат Христос в себе си и нямат живот в себе си. Нали, казвал съм ви това пример. Имаше една жена, която беше жена на професор. Тя беше приятелка на Людмила Живкова и когато Людмила Живкова си премина, тя е сънувала, че е казала: и аз вярвах, но не знаех, че причастието има такава огромна сила. Никога не съм се причастила. И има такива християни, които ги питаме: причастява ли се? Не. Участва ли се Господа? Не е трапез. И затова ви прочетах преди известно време, че дори тия, които са нечисти и са участвали в погребение на мъртви, да измият телата си, да изперат дрехите си и да участват. Мойсей пита Бога: могат ли да участват? И Бог казва: могат. Могат. И е толкова важно. Сега някои тълкователи казват, че този звяр, който е с двата рога, в действителност това ще бъде, това е масонската ложа, която единия рог е окултизъма, а другия рог е материализъма и комунизъм. Единия рог е окултизъм. Това, което се занимава с масоните. Пред човеците те лъжат, че комунистите мразят и се борят срещу масоните, а масоните отпърлят и мразят комунистите, но в действителност и едните, и другите са двата рога на Антихриста. И едните, и другите служат на един дух, и те са на един и същи дух. И затова голяма част от комунистите, когато дойдеха промените, веднага се залепиха за окултизъм. Веднага отидаха при окултизъм. За тях няма проблем да отидат при Ванга, да отидат при екстрасенси, да отидат на врачки, няма проблем. Но да отидат в църквата и да се молят, е, направиха го някой, обаче това беше лъжа. Аз съм свидетел, когато станаха промените, брех пред Александър Невски и там полицаите не ме пуснаха да влезна, защото хората от Централния комитет на партията ги чакаха да влезнат в църквата. И Пирински, си спомням, че запали свещ и я държи така хоризонтално. Те влизат цари и не знаят как се пала свещ. И тя капе така и хората, тия пък журналисти, са много гледат да ги снимат. Петър Младенов и той запали свещ, кланя се там, целува патриарха,
Но Господ допусна да отида в неговото село Церово. Той има вила там на евангелизация и се оказва, че неговата вила граничи с една ограда ги дели с 50-та църква. И пастира на 50-та църква и попита, понеже казва, той е много болен, има няколко болести. Може ли да го поканиме или вие да отидете да се помолите за него? Викам, да, съгласен съм, иди, говори с него, ако кажеш, отидеме да се молиме. Ние сме задължени да се молиме за всеки човек. Той отиде, говори с него и се върна разочарован и казва, казах му, а той отговори, не желая никой да се моли за мен, аз съм атеист. И наскоро след това си превина. А щом си атеист, какво правиш в Александър Невски? Защо палиш свещ? Да излъжиш народ. Кого ще излъжиш? Кого ще излъжите? По този начин подвеждат хората. Те са запечатани с духа на Антихриста и всички уния, които са запечатани вече и са се заклели да служат на Антихриста, не могат да повярват. И ние често виждаме такива хора, че те търсят и церени, но искат да бъдат и церени, както те кажат, а не както Господ казва. Пехме при едно учена там, чилищния комплекс Заимов, парализиран, и го питам, младеж, искаш ли да се помолим на Бога да ти цери? Искам. Но молитвата трябва да бъде направена в името на Господ Исус Христос, защото Твореца на Вселената не приема друга молитва освен в Неговото име. Той казва, не, не съм съгласен с Исус Христос. Аз искам да се помолите на Бог в името на Димитър Благоев. Абе, момче, Димитър Благоев е умрел. Той е мъртвец. Какво ще помогне Димитър Благоев? А аз ти казвам, че Исус Христос е жив. Не ме интересува. Танах ми си излезе. Ето, това момче е запечатано с духа на Антихрист. Е, такива хора има, които отричат, отсичат, не желаят. За съжаление, казвал съм ти и Чавдар Драгойчев, същата история. Чавдар е вярващ и Бога, вярвам. Вярвам, че Бог е сътворил Вселената, всичко това не може да съществува от слепия случай. А вярващ ли, че Исус е Син Божий? Не. Искаш ли да се помоли в името на Исус Бог да те изцери? Не. Искам да се помолиме в името на Бахай. А викам, Бахай, няма кой да го чуе, Бахай. Бахай е умрял, мъртъв е, направили са му мавзолей в Иран. Ма той е много такъв голям поет, арабски поет. Той защищава жените в исляма, голям водач, викам водач на франкмасоните и няма как да получи изцеление чрез него. Той имаше домашна помощничка, ама моля ви се, помолете се, той е толкова добър. Вие не знаете колко е добър. Викам, възможно е да е много добър, но понекога доброто е враг на най-доброто. Защото той е добър човек, който е направил 3600 операции на сърца, сега има нужда да бъде изцерен и той не желая да се помолим в името на Исус Христос. Какво ще загубиш да се помолим в името? Не. Защо? Защото е запечатан. Отивам, вика, до Франция за проточняване на диагнозата и като се върна, ще ти извикам да си говорим. Отиде до Франция и го докараха починал. Хората си въобразяват, че ето сега се борят там Министерство на да отида детето им да го оперират в Германия, да го оперират в Америка, да го оперират в Израел. Абе хора,
Първо се помолете на Бога и тук може да го оперете и това дете да оздраве. Ние се молихме за, как се казваше, Адриан. Той е младеж, Бог го изцерил от левкемия. Майка му го закара в Брюксел да му присаждат костен мозък. Присадиха му костен мозък и Адриан умря. Какво като е Брюксел? Какво значение? Обаче родителите, понеже искат да помогнат на децата си, но се заблуждават, че ако ги оперират, еди къде си това ще стане. Еди къде си, те са там по-големи специалисти. Нали? Може и така да е, обаче ако Господ не благоволи, специалистите не помагат. А ние знаем, че Господ и целя. И така вижте какво ще се случи с тия, чието имена не са записани на небето. И затова ние и призоваваме. Приемете водно кръщение. Молете се за новорождение. Молете се за кръщение и със Святия Дух. Да бъдете запечатени в книгата на вечния живот. И тогава Господ ще ви води, ще ви пази, ще ви помага. Ще ви помага. Преди много години показаха по телевизията или беше в култура, или беше един холандец, който беше, ако не се лъжа, на 119 години. И ми разговараха с него и той казва: аз имах много врагове. Аз съм християнин. И ме мразиха и ме преследваха много атеисти и антихристи. Но Господ направи всички до един да ги надживея. Всички, които са ме гонили, си заминаха, аз ги надживях. Но това надживяване не е толкова важно. Защо за човек и 200 години да живее, ако не отиде при Бога, какво го ползва? Другото надживяване е по-важно, брати и сестри. Да надживееме, нали, всички, които са в този свят и които няма да влезат в небесното царство и да живееме вечен живот. Но трябва от нас, иска, казва апостол Павел, само едно нещо, да му бъдеме верни. Да бъдеме верни до смърт, когато дойде този момент и антихристи да кажат: дай си ръката, дай си челото, да ти турим печата, ако искаш да можеш да пазаруваш. Сега може би знаете, има такива ресторанти и съм чувал, аз не съм ходил в такива ресторанти по чужбина. Влизаш в ресторанта и ти отдат печат на десната ръка. Ядеш, пиеш цяла нощ. Има някаква такса, нали, някаква такса. Насъщ там, удар ти печата, цял ден може да излезеш, може да се върнеш, пак да дадеш в ресторанта цяла нощ. И вика, това е печат, казва ли са ви, показваш ти печата на вратата и ти, вратата ти отваря. Излизаш, тя ти отваря вратата. Дойде друг без печата, штраф, вратата се затваря. Вече го правят хората, без пари, нали, с печат. А тия, които не се съгласат да им поставят печата на челото и на ръката, няма да могат да купуват и да продават, макар и да имат средства, защото парите сигурно ще ги премахнат. Всички човеци са с чипове и може би с карти ще, кредитни карти ще купуват, продават, но трябва да устоиме до край. Аз не се плаша, знам, че Господ ще ни храни. Ние може да живееме само от въздуха и от водата. Те и вода ще ни забравят да купуваме, обаче Господ ще прати ще дъжд отгоре и ще имаме какво да пием. И така внимавайте с този звяр. И тук се говори за един, може би се злоупотребява с този
раната, която беше нанесена на Ленин. Той беше ударен, ранен, но раната му заздравя. Или други го пък сравняват с бившия Съветски съюз, че е бил наранен, че е бил ранен по време на войната и така нататък. Не мога да приема ни едното, ни другото. Аз ви говоря, че това те първа има да дойде, има да стане, защото времето е много близо и се казае въпроса за личността Антихрист. И тук бързам да ви предупреда да не вярвате на тая лъжа, която масово се проповядва и по вагоните. Нямам нищо против Пламен Петров и той го проповядва. Чува го с ушите си, че Антихрист ще бъде мюсюлмани и по всяка вероятност турчин. Това е лъжа. Нека ме чуе и това ми докаже, че е така. Нема да бъде турчин. Антихрист не може да бъде турчин. Антихрист трябва да излъже еврейския народ. Кой еврей, че повярва, че турчин е месия и ще отиде да му се покои на султана или на... Нема да стане. Еврейна трябва да познава писанията, Библията и той трябва да обяви, да влезне в синагогата. Турчина не влиза в синагогата. Комуниста не влиза в синагогата. Трябва да влезне еврей и да заяви на всеослушание Йом Кипур, което означава съдния ден, дойде. Така че това е лъжа, която се проповядва. Турчин ще бъде, знам къде. Нема да бъде турчин, не може да бъде. Евреин ще бъде. Ето, бехме в Израил и те казват, чакаме нашия Месия да дойде. Тук, в Йерусалим, в синагогата, да каже Йом Кипур, да излезе пред там кой беше това поток Кедрон, между потока и ангелите да дойдат и да започне страшния съд. И там в този район от Америка милиардери, милионери купуват си там места за гробове, един гроб струва около 20 000 долара. Местата са много скъпи, като се надяват, че точно там техния Месия ще стъпи, те ще възкръснат и ще бъдат най-близко до Исус Христос. И какво като сте най-близко до Исус, ако ви осъди, ако сте първи, които ще бъдете осъдени? Е, не можете да повярват, че той ще бъде турчин. Разберете го това. Не вярвайте на тия пастири. И това масово тук се проповядва да се наглети омраза срещу турци и българи в България. Ето тук при нас идват турци. Там потомците на Неджибе, снахите, внуците, те са турци. Това още не е дошло, но ще дойде. Щом го пише апостол Йоан, то ще стане. Този антихрист ще се появи, той ще установи 8 годишен мир, човеците ще се зарадват, ще казват, ето го, той е Исус, той е Христос, а той е вашия фалшив. Но аз ви казвам, че нашия е истинския, а той ще бъде фалшив. Той ще се представи като Емануил, но няма да бъде истинския. Той ще заповяда и ще направи един зверов образ, явно, че ще се направи някакъв образ на звяра,
да може да проговори. Може и да проговори сега. Може сега, техниката е такава, че може и да говори. Може и да... Но тук става въпрос за нещо друго, че може да се материализира един демон и да измами хората. И сега много народ се страхува от чиповете, които вече в Америка ги поставят върху дясната ръка на полицаите, но това не са чиповете на Антихриста. Искам да го разберете това. Това са чипове на полицията, за да могат да го наблюдават къде ходят, дали не се свързват с наркотрафикантите, дали не се свързват с бандитите, защото тия чипове, които Антихрист ще постави, на тях ще пише доброволно приемам тоя беле. Доброволно приемам тоя. Макар, че се насилват хората, доброволно. Но знаеш, че ако не го приемеш, няма да може да купуваш и да продаваш. И хората, които много обичат да пазаруват, ви карат моловете и могат да си представят как ще стане така, че няма да могат да купуват и няма да могат да продават, след като нямат печата на Антихрист. И тук накрая да кажем за това число 666. В гръцката азбука има всеко число, съответства на някаква буква. И много хора са се опитвали да доказват, да открият името на Антихриста. Но не можем, лично аз не мога да кажа кое е това име. Аз съм чел различни имена. Нали, че това име може да бъде някакъв римски император, че може да бъде някакъв, нали, ви казах, че може и да се казва Емануил, понеже така казва пророк Исаия. Трябва да се изпълнат тия писания. Но едно нещо няма да може да се изпълни и това е 53-та глава от Исаия. Един брат пастир, той е покойник, казва, сядам на халите и аз съм говорил с равина, той обича да седе на хали там на пейките и аз съм ходил съм при него на пейката да си говорим, познава го с една малка брадичка беше, да си говорим за вярата, за Бога. Мисля, че този брат пастир беше Русинов и той казва, аз питам равина, вие четете ли 53-та глава от Исаия? Не, никога не се чете тая глава в синагогата. Никога. Има един такъв случай. Във Франция, аз съм ви казал този случай, се появява един месия. Много интересно, че на всеки век, точно 48-ма година, 1748-ма, 1648, 1848, се явява по един фалшив месия в еврейския народ и народът тръгва след него. И така във Франция се явява един такъв месия, отива при император и казва, Ваше Величество, аз съм преродилия се Христос, написал съм допълнение към Евангелието. Моето Евангелие е по-съвременно от това на Исус Христос. И ви предлагам Франция да ме приеме за месия и да изпълнява моето Евангелие и Франция ще стане рай. Императорът каза, да, добре, остави Евангелието. Да го прочита, а ти ела след един месец, ще те разпънеме на кръст, ще те погребеме,
И ако в третия ден възкръснеш, ще те приемем за Месията. Обаче Месията духнал и изчезнал. Не се съгласил да бъде разпанат и затова това говорим и на мюсюлмани, на евреи, 53 глава. Четете и вие, брати и сестри, 53 глава от Исаия. Той се натовари с нашите болести. Той се натовари. А ние мислихме, че беше отхвърлен от Бога. Той е нашия Месия, който изпълни 53 глава точно. Другите месии, които ще се явят като велики вождове, велики управници и така нататък, ще бъдат фалшивите месии. И така ние трябва да се държиме за нашия Господ и да не се съгласяваме с никого изкривяване. Защото иначе попадаме под проклятие и ще викаме, и ще се молим и нищо няма да се получи, когато един човек съгласи с една лъжа и приеме едно лъжливо учение. Защото проклятието вече е изговорено и е записано. Галатяните, 1 глава, 8-9 стих. Дори ангел от небето, ако следва и ви говори нещо по-различно от това, което, по-друго от това, което ние ви проповядвахме, да бъде анатем. Отлъчен за вечността от църква. Отлъчен за вечността от Бога. И затова е толкова страшно да не бъдем такива лекомислени. Идва някои професори и казват, това е така, това е иначе и ти съгласяваш, сравнявай го Словото Божие, то не е верно. Ами да не го обидиме, за да не го обидиме, нали, да се съгласиме с него, да ни проповядва тая лъжа и не знам какво се получава след това с тия брати и сестри. Ние сме свидетели. У нас всеки със всеки се кара. Да се молим това да се промени. Амин. Не знам кой го оставил. Брата и сестри, моля ви, молете се бързо и лесно да се разреши мой дългогодишен финансов проблем. Бързо и лесно. Да не ме оберат, коримират. Още има десетина зъба, коренът, десетина зъба, корен, завадени, всичко да мине чудесно. Аз обаче ти предлагам да не ги вадиш, а които са здрави, да ги изградиш, защото ще ти трябва. Защото ще ти трябва. Аз сега се съгласих да ми извадя тук един, имах един корен, и където отидах при кучещия, нали, на който и заволека, ай, трябва да се махне, трябва да се махне, трябва да се махне. Отида при една женица, заволекарка, викам, той зъб може да се излекува? Всеки зъб може да се излекува. Ама той има гангрена отдолу. Няма значение. Гангрената се излекува и завърши. И тя го излекува, изгради го, до миналата година и аз си съгласих с ценка и тя го извади. А не трябваше, защото си помислих, може да ми създаде проблем. Нали, нека да се маха всички хора. Затова е по-добре да си пазите зъбите, да ги изградите, да ги държите. Много е лесно да си извадят всички зъби и после, ако тезите лепнат, добре, ако не лепнат, ще имате проблем. Ще се молим и за Боремира, ще се молим и за този финансов проблем. Има хора, които и при мен имаше такива братя, духовни. Абе, не ми стигат 1000 лева за да купа апартамент на дъщеря ми. Ще ти ги върнат за една година. Дадах му 1000 лева и на една година, викаме, какво стана?
А, бе, те, вика си, Ергени, на те пари не ти трябва. На те пари не ти трябва. Християнин, новороден, кръстен със Святия Дух. Абе, човече, аз ще ти простая, ама Господа ли ще? Защото си вземал и от други хора научих да купиш на дъщеря си апартамент. И другите си ги закърпя. И Господ не види ли? Трябва да бъдем точни. Но, ви казвам сега, примира, че е обрала някого, но ви казвам, че много често ни обират, защото и ние в домовете си имаме нечестно спечелени пари. И когато имаме такива пари, дявола има достъп до финансите. Нека да се огледаме дали има такова нещо. Ако има, трябва първо ние да ги върнем. Ако имате някакъв въпрос към прочетеното слово от Откровението и към тия зверове, аз не мога да бъда абсолютно сигурен. Той е кой е с белега и той е, когато помните ли, когато се появи Горбачов, ето го, ето го човека с белег. Нали имаше белег тук, Горбачов, ама той не е такъв белег, бе, той е белег от меч. А Горбачов не се го ударили по главата с меч. И това беше една заблуда. И хората разнасят тази заблуда и после чуда това, да, какво става с мен? Става, за да бъдем оригинални, интересни, нали, да кажем, вижте колко сме интересни, ние знаем, че това е антихриста, човекът белег. Но неговия белег беше друг белег. Ако някой има желание да прослави Бога, имате думата, кажи, Флора. По-силно. Майка ти какво прави? Тук ли? Не е дошло. Брат Христо, нема ли да кажеш нещо? Първо, простете ми, че днес е в една тоя дух на света и просто... Чакай да... Кажи, кажи. Все едно забравих, че трябва да дойда. Просто усетих се един час и половина. А католическата църква още от преди 7-8 дена са започнали една подготовка 33-дневна под техни си там църковни начини за посрещане на Великия ден. Като 12 дена се освобождават от духа на света. И аз ги чета там. Сребролюбие, еротика, гордост. Трябва ги изваден лис. И разбрах, може би нещо съм си помислил някакво добро за тех, понеже аз това го чета в новините. И то дух днеска ме завъртя и просто забравих. Прощавайте, че закъснях. Слава на Бога, че Бог го довел и брата, и братата. Няма да пропадне записа. Какво да кажа? Аз търся... Къде отиде дъщерата на сестра Емилия? Кой? Сестра Емилия и аз имам общ проблем. Всеки си има проблемите и... Дъщеря е Лора. Тя е злега. Лора, да. Сестра Емилия. Проблема ни е, че не може да си плащаме централно парно, пък ни на сила да плащаме и за това. Моля, за мен си, моля пък и за нея, Господа ни прости греховете и да ни защити от тия нечестиви човеци, защото ти един път казал от навона, бе, ще идеш там, ще кажеш пред тях, те па се се разведат. Не може, брат Петре. Дявол и неговите слуги са приличат на дявола, а ти го пишеш в твоята книга, че дявола никой не е направил добро. До сега, ако Господ, нали, беше позволил, щеха да ни смачкат, обаче той вижда един грамален такъв и ме гледа така. Ама, молим Господа да не позволи да ни... Той, дявола, не иска да ни направи добро, но някой път, като ни прави зло, Бог може да го обърне за добро. Той иска да ни направи зло, да го направи за добро.
То проблем пак го поставям и ще го поставям, защото в Лука 18 глава Господ казва, че непрестанно трябва да се молим. Дава ни пример в тази притча. В Матея пък 15 глава един действителен случай, как една езичница, аз съм езичник, как говореше на Господ Исус Христос: Господи, дъщеря ми зле страда. Той първи път мълчеше. Господи, моля те. Той тогава проговори, а пък учениците, отпрети тази стига, тук ни е създава проблеми. Малко са ни другите проблеми. Да. Обаче тя каза пак, не им обърна очите. Господи, моля ти се. Господ тогава каза: ама аз съм пратен при децата на Израела. И тя: да, Господи, ама и нали кученцата едно от трохите. И той каза: ама не мога да взема аз хляба на децата, да го дам на тебе. Трети път, един път мълчеше, два пъти и отказа: Господи, това Господ Исус Христос. И на трети път обаче тя не се отказа и каза: Господи, а въпреки всичко, моля те. И тогава никъде на друго место Господ не съм прочел Господ да дава такава похвала: о, жена, голема е твоята вяра. На друго место каза: ако имаш колкото си напълно зърнце вяра, пълни от трудно ще премеса. А тук той така е похвали още на тази земя. Ама тя го е правила с вяра. С вяра. И аз затова гледам това си напълно зърна да остава, и ми е пример тази жена. Тая езичница, защото и аз съм езичник, не съм от евреите. Затова моля Господ да прости греховете ни и да не реши проблемите. За да мога да го прославим. Его аз 25 години се навършвам. Няма просто така Господ да допуска да свидетелствам. 25 години, откакто фърчах във въздух и той ме фана и ме опази жив. Преди 8 години, в един и същи месец, аз и той падаме с велосипедите. И той беше с пукнат крат, аз бех с извадено рамо. Ето тук застанах, брата беше тук и му викам: абе, той и ръката, викам, не мога да я дигна. Ама искам от върха да ме изцели Господ. Той се усмихна: я дай тази връзка, като фърли там до кутията, фърли връзката, я сега дига ръката. Дихнах ръката и тогава мога да си дигам ръката. Слава на Бога. И как да не благодаря на Бога? Ще му благодаря и се моля да не забравям да му благодаря. Да не ви досаждам повече. Благодаря на Бога. Да, ние се молим, обаче има условия, някои условия. Не казвам, че ето сега тия финансови проблеми. Какво казва апостол Павел? Всеки да работи и да изкара прехраната с ръцете, за да може и на други да помага. А който не желая, не иска да работи, той не трябва да иска да яде. Това не трябва да иска да яде. А ние тук имаме хора, които разчитат, нали, другите да им дадат. Защо? Защото е по-лесно. Ето, вие знаете, латин отиде да работи. Тук къде беше някакво предприятие, и той трябва да работи 8 часа за 20 лева. А той като обиколи църквите, от това 5, от това 10-20 лева си ги взима за половин час. Вместо да оди да диша по клуците и да работи. Ама тая хитрост е до нека и не върви. Верно е, че България сме на последно место по жизнен стандарт, защото има много големи гърла, които гълтат много. Сега, аз не знам, но ми казаха, че 3-4 души или 5 души от кандидат депутатите са ги отрезали, защото нямат 21 години. 19 годишни депутати, 20 годишни. Какво пише Библията? Понеже не ме слушате, ще прата да ви управляват деца. Деца и жени. Какво знае един 20 годишен младеж и какъв закон ще изкове в Народното събрание? Той ще бъде една пионка, каквото му казва, че дига ръце, и това е 20 годишен. Същата история и с църквите. Назначават старейшини на 20 годишни. И аз отивам при един такъв пастир и викам: какъв старейшин е той на 20 годишен? Не се бъркай. Но викам, има ред и дисциплина. Ето, скоро имаше, вие сте против католиците. Скоро имаше в Ватикана около, не знам, 100 ли беха, 50 ли беха старейшини,
обявиха за старешина, най-младият беше 51 година, а най-възрастният 90. Как тая дума старешина, какво означава? Какво означава? Трябва да бъде стар, трябва да е живял, да има... И не го ли пише в Библията? Да не бъде много млад, за да не падне в същото изкушение като дявол. Да не бъде. Обаче те го правят. Те си го правят и си върват по пътя на отстъплението. Ние ще се молим, брат Христо е прав. Викайте, молете се, викайте, молете се. Господ да подейства за тия сиромаси. Ето, чуваме за някои държави в Северна Европа. Щом се роди детето, му дават веднага социална помощ. Щом се роди бебето, му дават Финландия, мисля, че и в коя друга страна беше. Му дават социална помощ, за да може да живее това дете. Тая държава, за кой са тия пари? Само да въоръжение, за бомби, за самолети. Но това е положението. Ние сме отежаваме си, че зад нас в Европа има още две държави. Едната е Русия. Зад нас. Обаче, доскоро Албания беше пред нас по жизнен стандарт. Сега сме се изравнили. Защо? Не се работи. Аз ви казвам, отивам на село и му казвам 20 лева ти дам, дидеш с трактора да направиш само един път да видиш на така и един път на така. За 10 минути ще ми издореш нива. Абе, пей от тук, бе, дай един лев да пи едно кафе. За тебе кара сега да хода по поле. Седи там на кафенето и не иска да се върне. Има трактор, но не иска да работи. Не иска да рубя. И пищи, и вика, нема сиромашия, нема пари за кафе, нема пари за вино, за нищо нема пари. Няма. А полето дава. Полето дава. Тая година си правих опит, защото казаха в долу камарци дини не стават, ягоди не стават, това не става. И насеях дини, и станаха е такива дни. Е такива 4 дни се роди. Е как не става? Еми като не го сееш, то няма да стане. За трябва го изкопаш да го насади, то ще стане. И то ще стане. Но има причини. Те нарочно не дават населените да работят, да сеят, за да може да бъдат зависими. Да бъдат зависими. Преди много години, преди 50 години беше, бех в Югославия и те разтуриха там за другите и ги питам какво правят, а ми вика, машините ги дадохме на общината. И човека отива в общината, плаща си там 5 динара, отиват и зорават му нивата и той си я насади. Дойде време да я оберат, мине трактора, плати 5. Такой и всичко беше подредено, насадено, всичко. А тук в България всичко пусте. Какво направиха? Вземаха тракторите, синовете на тия механизаторите и на председателите на АПК-тата и партийните секретари. И аз знам какво правих. Свалят помпи, горивната помпа, бракуват трактора, после го купат на старо железо, стоят си помпата и е готово. Обаче не им върви. Защо? Защото има проклетия. Защото има проклятие. Всичко пропада. Партийната секретарка беше вземала 75 декара. Кмета писа едно писмо, че тя е от чуждо село и нема една стъпка земя в долу Камарци. Взима две баби, отива там в периферии, подписвате, тая нива е на еди коя се и те й дават нива. Започна да работи, започнаха да крадат, разболеха се и двамата и сега са налегло от 10 години или от 20 години лежат. Но нема благословие по този мошеннически начин. Няма. Но те не искат да го разберат. Не могат да го разберат. И пищат после.
Оле лека Хростави, става Бог иска хора честни, достойни и внимавайте за кого гласувате. Сега идват изборите другия месец, гласувате за някакъв антихрист и после викате, ама не върват нещата, ама няма да върват. Няма да върват. Така че, брат Христо, съгласен съм да викаме да се молим. Ама трябва и да се стегнем и да работим. Нещо да правим. Е, ще дойде време, когато и да работим, и да не работим, няма да ни дадат нито да купуваме, нито да продаваме. Нито ще ни пускат парно, нито ще ни пускат ток, ще караме на борина и на свещи. А, смисъл, брат Петър, че това няма да е. Да, е през нашето време. Е, по-лъгът. Това е полза по. Ама знаеш колко бързо може да дойде? Знам. За нула време може да дойде. Ти всички. Аз се уповавам това, което твоя баща по-благопрост е получил като откровение. Небето воюва за спасение на Русия. На България. Ще почака. И аз мисля, че ще има и малко по-добре, защото пък аз чух такъв глас, че молете се кръвопролитите в Москва да бъдат по-малко. Какво? Кръвопролитите в Москва да бъдат по-малко. Молете се. Ще става там нещо. Но ще дойдат по-добри времена за България, за християните, по-добри. А за нечестивите ще бъдат много зли, много лоши времена, защото няма да могат да вършат нечестиви си дела. Това го чувам, това казвам. И така си мисля, че ние се молим за праведни и праведници. Не, че ги заслужаваме. Никак не ги заслужаваме. Ама по милост. Защото то порочно половато върши лоши, по-лоши, ако ти казва сега това не бъде 19 деца и жени ще ни управлява, това е проклетия. И ако Господ не се намеси, ще става все още по-лоши и трябва да изчезне. Обаче ти каза, че кой пастир е казал на някакъв комунист преди промените, ако не сме ние християните, България отдавна да е заличена. Русино. И вярвам, че може да сме малко, ама тук сме малко, там са малко и Господ все пак ще покаже милост. Ще не даде пак някакъв шанс. Но не трябва да се вика, трябва да изповедаме греховете си, да се молим за очистване и да се чуваме молитвите. За съжаление, брат Христо, нуждите на християните са толкова много, толкова много. Ето аз имам един списък от 85 души и тук 10, 95, 100 души хора, за които са вярващи, които имат проблеми и тия проблеми не се решават, защото не се каят от сърце и не вярват. И не вярват. Ето аз ви казвам какво се получава. Молиме се за тоя, за тоя, за тоя, за тоя. Има случай, когато ние се молиме и някой казва, не знам дали сте обърнали внимание, когато се моли и казвам, изцерявай кости и стави. И Колича винаги вика, да, Господи. Явно има проблеми с костите и Господ го изцерява, 90 годишен. И Бог го укрепява костите и стави. И царавай, Белик, да, Господи, царавай, Штитови, да, Господи, и Господ е и царавай. И като мине събранието, вие се нарежеш тук отново и викате Штитовидното, да за кръкъве, молихме, нали се молихме сега? Нали се молихме? Защо не те и цари? Защото не вярваш? Колко пъти им казвам на тези? Защото си мисли, че аз ще те и цари, аз не мога и цари. Аз се моля само, аз изговарам тия думи. Ако го вярваш, става. Ако не го вярваш, не се получава. Не става. Ето казва, ми отиваме летото там при една жена, сега тази лекарката казва, е, отсреща тази жена, беше болна от рак на белия дроб. Вие идвахте, вика, с ценка, помолихте се, за нас е чудо, рака е честна. Нема го. Ама защо е честна? Защо тази жена ни повярва? Пото и казахме, тя всичко изпълни. Изсвърли всички буклуци, идоли от къщата си, изсвърли, очисти къщата си. Другите се пазарат. Е, това ми е подарък от Африка, това ми е подарък от Израел, това
Това ви е подарък от Индия. И седиш с подаръците и с идолите, ви няма да стане. Господ иска да види, да ни види, че Той е на първо място и всички тия буклуци да се очистят. Те Пламен ще ви каже, Маринка в Лион. Той казва, свали ги тия буклуци от къща. Тя ми е подарък от някаква полекина ли, какво каза там. Това ми е подарък. Абе, свърли тия буклуци от къщата, бе. Не можеше да стане, лежи, не може да стане. И казва, извинай, брат Петре, аз не мога да стана, да седна, ще молете се както, както лежа. Молихме се и само след една или две седмици тя се качи на колата и ние по нея на 160 км отидахме там в Алпа. Оправи се. Обаче казва, очисти къщата си. Абе, това не е толкова важно. Това не е толкова важно. И аз си дойдох и ми се обади. Панчо ли, кой се обади, Маринка почина. Хлезнала е в болница, за да й правят химиотерапия, след като е здрава, след като си кара колата 160 км и отида на химиотерапия. И там на химиотерапията аз имах видение, че изфърлиха из прозореца и тя пресна там на паважа и почина. Не може Господ, колко пъти ги наказва евреите за тия идоли. Ашери, Баали, не знам какви. Това, какво е това? Обаче е народа, това ли, та нема за това ли Господ няма да изцери? Няма да ти изцери, защото ти го поставаш. Той идол, казвал съм ви за този доктор, отиваме, молиме се, подобри се. Мина една седмица, лоши се. Пак отидеме, пак се подобри, пак се. И викам, то ми е ядно, отидеме един ден с тебе, при този доктор, да видим какво става там. Без да ги предупреждавам, влизаме вътре, над леглото, там той си лежи на спалната и до спалната на стената, Исус, Гецеманската градина се моли. Когато ние отидем, обаче като отидаме така изведнъж, няма я картината. И пита майка му, тук имаш една картина, къде е, какво става? Еми ние я сваляме, защото му идват, вика, колеги, лекари и ще му се присмиват, че вярват. Еми как искаш да ти цели Господ? Как искаш, ти се срамуваш от колегите си, че а искаш да се моли. И отиде си лекар, не може да получи цели. И така, вярвайте. И сега, брат Христо, добър пример даваш, ама тази жена вярваше. Тя не се съмняваше. Така, ако може, Господи, ако не може, нали, нема може ли може. Да, Господи, да, Господи, така е. Ама, трохите, защо трохите? Защото те сиро-вавилонците ги наричаха кучета, евреи. И тя знае, че ги наричат кучета, ама не се сърди, че ги наричат кучета. А казва, кученцата се хранат от трохите, които падат от децата. Не казва, твоите братя ме наричат кучета. Да, такива сме. И Господ казва, голяма е твоята вяра. Иди си, дъщеря ти е здрава. Аз си, брат. Не знам колко ми е вярата, но знам, че Бог е всемогъщ, нищо не мога да му попречи да направи това, което е правил и е описано в Библията. Аз само в мене се съмнявам, че имам някъде забравени скрити грехове тук от втора година. Много ми беше трудно. Господи, да скрием и това, къде какво остава на изповядване, ако тук мина, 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 тук ми, оп, сега за радиатрите, оп, епоксид да смола, оп, пирони, оп, не знам какво що. И това ми го припомня, аз го казвам. И това ме съмнява, че поне съм грешен и имам забравени грехове, които пречат Господ да действа. Не, че той не може. Той се могъш и никой не може да попречи. Не казвам, че съм кой знае колко, но вярвам, че
Никой не може да пречи на Господа да направи. Ама той не може да му попречи, ама ако не вярваш, няма да стане. Как да не вярваш? Той иска и ти го казва. Не вярваш, ама какво вярваш? Е това. Иска да се здрави и може да ви изцели. Да, като той дето казал. Аз ще пробвам се. Тук пише, ако имаш вяра, колко зина по зърно, ще кажеш на тази планина да се помести и той става вечерта и вика, имам вяра, Господи, и Витоша да я нема утре сутринта. Сутринта става и казва, ами аз си знаех, че няма да се премести, ама реших да пробвам. С проби не става. Няма да стане с проба. Нали, той знае колко вярваме, брат. Той знае колко вярваме и колко се съмняваме. За него не е важно твоите грехове, бе, човек. За него нямат никакво значение твоите грехове. Ти, щом се покаяваш, грешен съм, прости ми грехове, той ги маха. Ама ти си ги помниш. Нали, твоята съвест те бути, нали, ако се очиста от греховете, как да един американец пише там, не знам кой беше, големите евангелизат. Покаях се, изпадах греховете си, очисти къща си и казвам на Господ. Господе, сега Твоето Слово е в опасност. Ако Ти не ми изцериш, Словото Ти е в опасност. И няма да го изцери. Ти ли ще поставиш условия на Бога? Ако не ме изцериш, Господи, Словото Ти е. Какво е това? Гордост! Аз съм очистил къщата си. И аз мислих, че съм я очистил, но днес ги изфърлих 20 книги още. Още 20 книги, които действително са исторически книги, важни, но като ги отвориш вътре, почнах да виждам, че вътре тия писатели са били антихристи, дето са ги писали. За история на България, за Иван Александър, за тоя он. И като четеш вътре, неговите атеистични, айде на буклука, вънка, очистете домовете си. А имайте преди, че съм изфърлил поне два чувала книги. Два чувала. И сега пак намирам. Отварям чиста. Днеска една по една гледам. Почвам да чета. Айде, и тая сбухна. И това седи в къщата. И в тия книги има подигравки с Исус, подигравки с Света Богородица, подигравки с светиите. И те стоят там. Подигравка с поповете. Подигравка с вярващи. И те стоят там. И пита ви, защо е? Защото не искате да се разделите с това, което Господ мрази. И така, трябва да вярваме, че Господ иска да ни цери, колкото е грешни да сме. И се заблуждайте, че трябва да станете много праведни, та да ви чуе Господ. Верно е, оня, който пази себе си чист, има дързост пред Бога. Той има дързост пред Бога да се моли. Оня, който е затънал в калта, съвестта го бори. Нормално е да го бори и той като застане, седи като посрамен пред Бога. Ама трябва да повярва, че въпреки тия негови грехове, Господ е дошъл и за него. И не, Господ не му помни грехове. Той ти прощава греховете и ги забравя. И ги забравя, ние си ги помним. За съжаление, такива учители. Цял живот помни греховете си. Цял живот си помни греховете. И като си ги помниш греховете, дявол казва, къде си тръгнал да се молиш, бе, аз си биш къв си. Помниш ли какво направи? Помна. Направи ли го? Направи го. Но кръвта на Сина Моя Исуса Христа ме очисти от този грех. Господ махна нивата, вината от мен. Махна вината. Аз съм освободен. Не може за един грех две наказания. За моя грех е наказан Исус. Аз няма да съм наказан за този грех. Обаче след като си новороден и кръстен Святия Дух, шамарите идват вече не от дявола, а от Бога. Защо той се обожда като с синове и дъщери. И горко ни, ако грешим и той не ни изобличава, не ни наказва. Горко ни. Тогава казва апостол Павел, сте незаконни синове.
Незаконни, ако вършиме безобразие и Той не ни наказва. За това за всичко трябва да благодарим. И вярвайте, вярвайте, че иска да ви изцели. Вярвайте. Добре. Кажете, други, имате ли нужди, проблеми, да се молим. Казвай всички. Какво стана в Ямбол? Нищо. Събирахте ли? Да се помолим за майка ми Иванка. Бог да я изцели. Амин. Кажи, Бойче. Аз искам да те удари и трябва да напомня. Да се молим. Теодора ми се обажда с тая молба. Да се молим за Павел, за Теодора и за семейството на Павел. Съпругата му и дъщеря му да се спасат, да повярват. Чакай, че аз не чувам. Кой е Павел? И на Теодора, брат. А, Павел. Да. Съпругата му пуска ли ги вече хората? Не мога, не знае. Не ги пуска. Ами ви сега, ако Павел и Теодора имат бяра и да не ни пусне, Исус ще влезе при тях. Исус ще влезе. Не е необходимо аз да отида да положа ръката. Ето, ние сме свидетели за тази Лидия. Сан Франциско, петия престен, чупен престен, не може да ходи. Мъже я носи на ръце. Ето тук се молихме за нея. Лидия, Господи, ти си отблизо и отдалече. Лидия се надява, че ако ние се помолим, ти ще изцериш. И тя се обажда по телефона. Брат Петре, тичам, хода по стълбите, карам си колата, нямам проблем. Бог ми изцери. Нема значение, че Павел го нема и че Теодора нема. Ако вярват, може и да спре Исус жена. Не може да го спре. Но те трябва да се покаят. Те трябва да се отречат от тия фалшиви учения. Той трябва да се отрече от тия източни глупости, там с тия камъни, че те му дават здраве. Не може камъка да ти даде здраве. Господ дава здраве. Господ дава здраве. Ама аз се чувствах добре. Ти се чувстваш добре, обаче... Ама те само един лев. Абе, нема един лев за един лев да си продаваш душата. И така ще се молим и за Теодора и за Павел, Господ да ги докосне, да ги развърже, да ги върне, защото и двамата са се отклонили от църквата и са се отклонили от Евангелието. Да, и Теодора се оплаква, че не е добре, температура поддържа цяла зима, кашля, не знам какви други, крак я боли, много не може да ходи. Ама Теодора може да дойде тук. Добре, ще молим и за Теодора. Не мога да помолим. И оплаква се, че е боли крепа. Молитва, то всички го моли по нещо. Аз не мога да се да. И също да ви за друга да забавя. Изправи. Плаве да ти нещо. Да, за тебе. Нещо. Слава да бъде името ти, Господи! Благодарим ти, че имаме тая възможност да събираме в Твоето име, да четеме Твоето Слово, да принасяме нашите благодарения и нашите просби и молитви пред Тебе за нашите братя, сестри, роднини, близки, които имат проблеми. Да, Господи. Господи, смили се за тях. Да, Татко. Молиме Те да ни пазиш. Всеки ден, амин. От Сатана, от духа на Антихриста, от лъжа на лъжепророка, от тия зверове, които има да дойдат, помогни да бъдем верни и да устоим до край и да не се покланяме нито на духа на Антихриста, нито на лъжепророка, но да се покланяме на живия Бог с дух и с истина. Амин. Слава да бъде името ти! Господи, изповядваме и вярваме, че Ти си Син Божий, умрял за моите грехове и греховете на моите брати и сестри и си възкръснал за нашето оправдание. Амин. Ние представяме тези нужди,
Молим те за майката на тази сестра. Тя има нужда от изцеление. Докосни я и изцели я, Господи. Амин. Молим те за този дом, в който има война. Всеки се кара с всеки. Господи, влез в този дом с Твоя мир и укроти духовете им. Сатана се е промъкнал и ги разделя и ги кара да се карат и тормозят. Смили се, Господи, за Боремира и този дългогодишен финансов проблем да се разреши. Също те моля и за зъбите й. Моля те да намери най-добрия подходящ за нея заболекар и да се разреши проблема и с зъбите й, защото много често те са причина за заболяване и на сърцето. Молим те за Иванка, Господи, и Церия. Докосни се до нея и Церия, Господи. Молим те, Господи, сега за Мариана и с съпруга й Анести в Гърция. Те са в много затруднено състояние. Помогни им, Господи, да се освободят от това състояние и да се нормализира живота им. Амин. Молим те за Атанас от Ямбол, който е болен от шизофрения. Господи, ти си изцерил майка му Стойна. Изцери и сина, Господи. Помилвай го и благослови го. Отново те молим и за Мариан, който е на операция. От раните, от залежаването, ето брат Панчо предупреждава не само да лежи, но и да седи. Но ние те молим да докоснеш глезените на краката му и колената му, да може да се изправи и да ходи. Молим те за голямата бойка и цария от бронхоплемонията. Молим те за Ели и цирището видната жлеза и храмопровода. Молим те за Поли и цирището видната жлеза и цири от настинката. Молим те за Добринка, 12 годишно момиче, болно от левкемия. Господи, може би то вече е влезнало в болницата. Ние те молим да придружаваш това дете и да дадеш пълно и искрено покаяние на родителите. Милост за Пламен. Опериране от сърце на 26.2. Господи, да няма никакво усложнение в живота на този Пламен. Молим те и за още един Пламен, който има проблеми с сърцето, тахикардия на сестра, жени и сина и молим те и за брат му. Господи, за целия дом на сестра жени, молим те и за брат Пламен, който е посред нас, докосни го, благослови го и цари го, премахни настинката, затопли го, Господи, и премахни всяка болка и всяко страдание, благослови. Сестра Нева, благослови дъщерите им, зетовете им, внуците им и целия им дом и род. Молим те за брат Панчо и неговия дом. Помилвай ги и благослови ги. Амин. Молим те за Бойка малката, Господи, краката й се отекли, не знаем и причината, но те молим да я докоснеш, да затоплиш бъбреците, ако има бъбречно заболяване, да я изцериш, Господи. Докосни я, Душе Святи, и с силата на изцерението Исусов име, и тя ще бъде здрава. Молим те за Владимир, Господи, развържи го, своди го и цери го. Душе, лукави, зли душе, който измъчваш нашия брат, в името на Господ Исус Христос ти заповядваме, напусти духа му, напусти душата му, напусти тялото му, отивай там, където Господ ти е приел място. Господи, милост за сестра Иванка. Милост, Господи, очисти от всяка атака на противника, от всяка клетва, заклинание, магиосничество, от всяка наследствена обремененост, очисти я, очиствай, очиствай, очиствай и изправи я, Господи, на розети.
Благослови брат Ради и води го в пътя на истината и пази го от всякаква нечистота и от всяко отклонение от пътя на истината. Милост Господи за сестра Станка и за нейния дом. Благослови дома й. Амин. Спаси целия дом и род. Така да. Молим те за Ясен. Господи, помилвай го. Благослови неговите родители да познаят истината, Господи, да се спасят. Амин. Милост за брат Виктор, за съпругата му, за дъщерите му, за целия му дом. Амин. Господи, милост за Кирчо и неговия дом, за съпругата му и за сина му Кирил, освободи го от хазарта, да не поглежда повече към хазарта. Господи, милост за сестра Боримира и Ценка, благослови ги, пази ги, помагай, ръководи ги. Молим те за брат Павел, Господи, смили се за брат Павел, смили се за него и цари го и опази го от всяко зло. Разреши проблемите и материалните и финансови на брат Христо и помогни му, Господи, да стъпи здраво на нозете си, благослови сина му, дъщеря му, брат му, целия му дом и род. Привличай към себе си и спасявай ги. Молим те за Емили и Лора. Боже, благослови ги. Промисли за бъдещето и милост си за тая сестра, която е зад Лора. Не знам името й, но ти я познаваш и знаеш. И тя е дошла с някаква нужда пред тебе. Разреши нуждите и проблемите на твоите люде. Милост за тая сестра и този брат, който ги виждам, може би, за първи път. Благослови ги и цари ги. Разреши проблемите им, ако са дошли с нужди за други човеци. Чуй молитвите им и изпълни желанието на сърцата им. Господи, молим те, сестра Нора, Норчето се обади да се молим за нея и за нейния дом, за съвършено и царение на баща и майка и баба и Марийка, претърпяла 3 инсулта и самата нея и освободи от всяко смущение и от всяко притеснение. Господи, ето тя се притеснява да дойде между нас на църква, но ти си и тук и там в нейния дом, бъди с нея. И цария съвършено освободи от всякакъв страх и от всяко притеснение. Молим те за сестра Цецка и за целия и дом. Амин. Молим те за Васил и цари го от подаграта. Освободи его от алкохола. Благослови Антуанет там в Германия и пази го да не се отклонява нито наляво, нито надясно. Вложи в сърцето му жажда за Божието Слово. Който е жаден да дойде да пие, опази го от фалшиви учители, защото по целия свят са се пръснали такива лъжливи учители и проповедници. Помогни му да дай му силна памет, когато чете Словото, да познава Писанията и да отсича всяка лъжа на лукавия. Молим те за сестра Ваня и дъщерите и целия дом и род. Привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Пази ги от всякакво зло. Слава да бъде името ти. Милост, Господи, милост за твоя народ. Ето, молим те за България. Опази България от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения, от терористични атаки. Опази границите и небето на България. Нека твоите ангели да воюват за България. Господи, слава тебе! Също те молим за Украина и Русия, тия братски народи. Разуми ги управниците, освободи ги от гордостта, Господи, и помогни им да се помират и да не се пролива братска кръв и да не падат мъртъвци нито от Украина, нито от Русия.
Господи, вразуми ги ти управници, защото ето прочетахме ония, които убиват с меч, самите от меч ще бъдат убити. Слава да бъде името ти! Господи, смили се за околните нам народи, за мир в Турция, в Македония, в Албания, за мир в Сърбия, в Румъния, Унгария, за мир в Грузия, Армения, Господи, в Украина. Господи, помогни ни тук на Балканите да бъде оазис на мир и разбирателство. Благослови всички етности в България, роми, турци, арменци, евреи, които живеят в България. Обилвай ги, благослови ги, Господи, и пази ги, и помагай ги. И сега те молим за нашите сънародници по целия свят. Там, където са, бъди бърз помощник. Помагай. Пази ги от всяко зло. Пази ги от лукави, от сатана, от духа на Антихриста. Пази ги от зло човеци, зли човеци. Пази ги, Господи, и помагай. Благодарим ти, славим ти и те величаваме, Свята Троице. И сега всички заедно желаеме да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлеба наш насъщни, дай го нам днес и прости дългове наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Добре, ако има някакво откровение, казвам. За Владимир. Владимир. Мако, чува това нещо. Да взима редовно всеки ден духовното лекарство. 2-3 пъти на ден. Това лечение тогава се стихва. Това чувам това казвам. Има свободна воля. Това стихове да ги сте, както брат Дерек Принс, една една кличица. Ти чел ли си тази брошурка на брат Дерек Принс, шишетото с Борико Лекарство? На Библията. Брат Дерек Принс, има една брошурка. Не, не си го чел. Трябва да потърси да си бъде. Шишетото с Борико Лекарство, тя е работа, къде че си има на Цар Симеон там. Сигурно много лепче струва да се купи. Моля? Много лепче сигурно струва да се купи, тя е малко. Само да кажа, че това е почти цял ден, че е от Библията. Това е добре. Това е добре. Това има нападение, може се да се... Аз просто, кази се, моги сърцето на две странички, знаете, две странички, взява само стихове, които касаят на го е пробър, той се решава. Не мога да го кажа. Това видение се отнася до това, което ми даде ми въобще си. Някакво да кажа. Дайте ви ви със стихове в Библията. Това за някакви изкупнаци. За това откровение и дени, както да взима редовно духовното лекарство. За то ли си? Това как ти ми да. А извини, че ти видят, може си ли колко извини? За мен, брат Петре, като ме спомена, е така, сигурно беше моето едно ухо, ухото. Значи съм непослушен и трябва да слушам. Така чува, не знам. А освен това ми пишат ушите, така и очите, всичко това. Ами, се боли ви за ушите. Какво виждава мене за къде по уръди? За тебе? Да. Уръди вижда. От Втората световна война тия деца возят на колела. Така, ма насочено срещу мене или? Не, просто е поставено и уръдието е нагоре, не стреля нищо. Не знам просто какво е. Си... Вижда като говоря аз, той вижда уръди. Ей, ги има сложени там в музея. Галвец. Не знам. Това виждам, това казвам. Ако не, в Бога. Добре, друг.
система. За изтерителна молитва за майката на една сестра се моли. Да. И виждам една бяла пеперуда литна. За Иванка. Ежедневна изповед. Ама има още една Иванка. Всеки ден да изповядаш греха си. То не пречи двете да ви повярвам. А бялата покърна? За 12-годишното болно момиче от левкемия и ми чувам песента, аз имам чудна благодат. Аз имам спасителна за мен. За Бойка, малката молитва и пост. И пост. Сега е точно постно време. Синът на брат Кирчо е затънал до гушева вода. Света? Да. Кирчо, света. За Русия и Украина управителите на народите се събират да мъдруват за войни. И за сънародниците ни в чужбина едно цъфнало кукиче. Да. Сестра Цецке, вчера имаше едно видение за Антоанет. Каза ли му го? Не съм му казал, защото той се обади за съвсем на нищо и тръпва. Ама не, те беха май две, ама аз едното го забравих. Едното беше дето удара святия гълъб. Първото беше, че секира напред. Държи секира и напред е така. Секира беше на Панчо. А на другия, на брат Антонио, беше, че бял гълъб и този бял гълъб, аз не разбрах какво черно го преследва гълъба. Какво черно беше. И как да се моли, какво да му кажа? Аз как да се моля за това? Ще се чудим днес. Вися, той, Святия Дух, ти знаеш, че Антонет имаше дарва. Имаше много хубави видения, когато идваше между нас. И сега Святия Дух иска да му говори, а това видение на Антонио вече той го удра с една такава, тия художниците, нали имат носът едни такива... Големи черни папки. Големи черни папки. И удра гълъба с черни такива. Той не иска да служи на Святия Дух. Святия Дух иска да му говори, той го отбъде. А отбегва духовните неща. Отбегва духовните неща. Той, нали, отиде там да си плати какво беше? Заем. Ние говорим и тук и никой не слуша. Който взима заем и става стогана заемодавец. Плащат луди лихви. Е, тук марето, тя нема тук, ама тя взема някакъв заем и вика, после платих двойно. Така и тройно. Увеличават, увеличават, и те и долу, като разпишеш да вземеш заема, пише банката си запазва времето да увеличи лихвата както си иска. И ти се разпишваш и той се увеличава както си иска. А това не е малка грижа, както пък Теодора има друга грижа, тя па е дала пари, па не ги връщат. Обаче да има грижа, като се обади, да чете Словото, да отделя, а знам, че е много заед там. Ако не чете Словото Божие, ако нема навика, сутрин да се помоли и вечер, като се прибере от работа, да не пуска веднага телевизора, а да се помоли, трудно ще устои в чужбина. Трудно. И това е страхотно предупреждение. Да удариш гълъб. Вярно е. Много сериозно предупреждено. Да вземе мерки. Значи... Ами аз ще му кажа. Кажи му, като се обади, кажи му, това и това се даде. Така удърш гълъба, с гняв, като че ли го удърш. Святия Дух иска да ти говори, ти не искаш да го слушаш. Значи... И Господ... Не казва това, което му говори Господ, той не го казва. Моля? Той се противи на Бог с неговите дела. Той се противи, Бог иска да му говори. Обаче Бог един път, втори път, трети път
да не стане това, което казва на Йов. Бог говори веднъж, говори два пъти, човека я отвърля, трети път и четвъртия път вече е шамар. Да не бъде, ама той да се изтресне си. Защото ние знаем какво стана с Йонка, с други, които Бог говори един път, говори два пъти, говори трети път и четвъртия беше шамар. Да не бъде, нали, не му желаеме злото. Дай Боже Господ да го благослови да си плати там заемите и да го пази. Но той трябва да се моли. Да се моли, защото не знам с какви хора работи. Може би го ограбват. Не е лесно. Той се ходи на църква, там пастири идват при него, събира се. Събират. Само това ми говори за Бога вече. Усещам как се е запалил. Обаче това, което става с него, нямаше време да чете Библията, но каза, че ще се мъчи и се мъчи да чете. Нощта е скричената късно. Има много работа. И мъчал се, казва, че се мъчи да чете Словото. Той сега в събота ще си дойде, ще си дойде. Скоро ще дойде. Да. Еми да дойде тук да го видим. Ще дойде, но се вярвам, че дойде, ние сигурно ще се. Добре, добре. Значи имаме едно видение за него, че седи изправен в една малка лодка във водоем. Какво седи прав? Седи прав в една малка лодка във водоем. Във водоем. Да. Малка лодка, това е домашна църква. Ама е сам. Сам, да. Но. Сам. Въпреки, че е сам, да има навика да се моли. Да има навика да вземе Библията. Да я взима. Да не казва утре, други ден. И тя отиде там на лавицата и пане прах, защото Словото ни чисти. Всеки ден се цапаме. Като четем Словото, то ни чисти. Вие сте чисти чрез Словото, което ви говори. Ами да се изправим. Слава да бъде името ти, Свята Троица, един Бог в три лица. Поклон на святото ти име. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Алилуя. С децата ви, Слава на Бога. С народа ни, Амин. С църквите ни, Амин. И с църквата на Господ Иисус Христос, Амин. На това място, в град София, Амин. Цяла България, Алилуя. В целия свят, от сега и до века. Амин. Събота, Господна вечера, да знаете. Амин. Помирете се с враговете си.